Аз разбирам вашето недоволство и вашето огромно притеснение, защото наистина аз съм от много рано тази сутрин в генерал Тошево. Разговарях по улиците с много хора и мога смело да кажа, че няма човек в тази община, който да не е против добива на газ в Добруджа. Мнението на хората е категорично и своите основания те споделиха с мен. Ги чух и от инициативния комитет в предварителния разговор. Предполагам, че вие ще ги потвърдите. И те са, че докладът по ОВОС не е убедил никого, че добивът на газ в генерал Тошево е безопасен, че няма да има своите вредни последици върху земята, върху почвите, върху водите, върху въздуха, че няма да създаде проблем пред земеделието, пред пчеларството и пред всичко, което е важно за вас като дейности. Хората споделиха с мен, че не вярват и в становищата, които са представени по този доклад, а също така не вярват и на контролните органи. Всъщност, те имат своите основания, защото и аз имам въпроси, запознавайки се заедно с моите експерти, част от които са тук днес, с цялата процедура по издаване на това разрешително за проучване. Ясно е, че то е от 2003-та, след това няколко пъти е удължавано през 2007-та, през 2009-та, през 2013-та. По необясним начин е прехвърлена собствеността върху правото да се добива върху едно дружество, което е буквално с капитал от 50 хиляди, създадено току-що. Тоест има достатъчно неизвестни, които будят тревога. Също така от документите по доклада аз не можах да си създам впечатление за какво точно очаквано находище става дума. Това, което чух тази сутрин, е от едната до другата крайност, от версията, че няма всъщност газ в това находище и това е просто един начин да бъде накара на държавата да плати едни големи пари на някого, т.е. да бъде ограбена държавата. А втората версия е, че има огромно находище с огромни залежи, което би било много полезно за диверсификацията. Само, че дали това находище може да бъде добивано по конвенционални или неконвенционални методи, знаете за какво става дума. А това също е един въпрос, който виси в пространството и на който няма ясен отговор. Затова ние сме тук с представители на Министерство на екологията, за да чуем вашето мнение и всеки от нас да поеме своите ангажименти, какво ще направи в тази ситуация, защото вашия най-голям страх да не се случи. Това, което аз не знам дали авансово да кажем какви са нашите намерения от предварителните разговори. Това, което аз мисля, че може да направи моята институция, институцията на омбудсмана, е първо да настояваме властите да се съобразят на 100% с резултатите от референдум. Предстои референдум, в който хората ще си кажат мнението, така че да се съобразят с мнението на хората, което ще бъде легитимно дадено на предстоящия референдум. Освен това, аз настоявам да бъдат взети допълнителни становища от всички отговорни институции, включително от тези, които са свързани с Министерство на енергетиката, да стане ясно за това какви способи биха могли да бъдат приложени при добива на това голямо находище. Басейнова дирекция за това до каква степен е под заплаха подземната вода на Добруджа, Министерство на здравеопазването и абсолютно всички други институции, защото в случай, че се пристъпи към отказ за издаване на разрешение за добив, той би следвало да бъде достатъчно аргументиран, за да няма основания след това да бъде съдена държавата и да плати големи обезщетения за тези, които от 2003-та до сега имат разрешителни да изследват това находище. Тоест, ние като граждани на Република България сме длъжни да пазим и нейните интереси, и интересите на гражданите. Според мен тук са необходими и спешни мерки, които да бъдат предприети от Народното събрание.
Необходимо е да бъде направена промяна в Закона за опазването на земеделските земи, за да се гарантира, че плодородни земеделски земи в България няма да бъдат обект на проучвания, на находища на нефт, газ и на други подземни богатства. Това да е написано в закон, не чрез мораториум, не чрез декларации, а да е правило, което да се спазва от всички от тук и занапред. И аз съм готова да направя съответно законодателно предложение до българския парламент с настояване в спешен порядък да бъде обсъдено и прието от парламента. А до останалите институции ще напиша съответните препоръки да изразят категорично становище, тези, които изредих, Министерство на енергетиката, Басейнова дирекция, Министерство на здравеопазването и възможно да има и други. Така че в крайна сметка шефът на регионалната инспекция по опазването на околната среда да има всички мотиви да издаде един обоснован административен акт, който всички се надяваме, че ще бъде отказ за извършване на добивни дейности. Необходимо е, след като проследих цялата процедура по обществено обсъждане, да бъдат направени и промени в наредбата, която гарантира обществените обсъждания, защото сега, доколкото разбирам, част от обсъжданията са протекли даже много бурно. Хората са казали не, но това, че са казали не, в крайна сметка няма особено значение, ако институциите си настояват на тяхното, т.е. трябва да има един по-дълъг срок и повече възможности реално да се чуе гласът на хората при тези обществени обсъждания. Също така ще настоявам да не бъдат приети разглежданите в момента на второ четене промени в административно-процесуалния кодекс, защото там има предвидено увеличаване на съдебните такси. Те вече в случаите на издавани административни актове ще се изчисляват върху материалния интерес. И в конкретния случай минималната такса, която ще трябва да се плати, ако трябва да обсъждате, да обжалвате крайния акт, е в размер на 4500 лева, което реално си е препятствие пред достъпа до съд за много български граждани. Аз не се съмнявам, че тук колкото сте активни ще съберете тези пари, но идеята изобщо на административния съдебен контрол е да дава възможност гражданите да защитават правата си и да се постановяват само законосъобразни актове. Даже в повечето европейски държави обжалването на актове, които се отнасят до околната среда, е безплатно. В момента това не е влязло в сила, но е между първо и второ четене. Използвам повода, че има и медии, да кажа, че тези промени не трябва да бъдат приемани от парламента, за да подпомогна депутатите за промяна в Закона за опазване на земеделските земи с включването на категорична забрана за проучвания и добив на газ и нефт и изобщо на подземни богатства в плодородните земеделски земи на България, защото земеделската земя е с особен статут, тя се ползва с особена закрила и е нормално, след като са забранени перките, поставянето на ветрогенератори, да се забранят и сондите, които да продупчат плодородните земи на България.